Това е най-новата преса на Dyson 2024 година. И ако знаете колко беше трудно да я намерите, направо ви казвам, в цяла България има сигурно на 2-3 места буквално. Дами и господа, ето и другото нещо. Това е такава преносима транспортна клетка за котки, кучета. И ще го сложим вътре в това нещо, като мисля, че супер много ще я вкара във филма. Тя няма да има никаква идея какво е. Никакъв шанс да се усети. Чакай. Чакай. Само внимай, че съм го завил. Аз не го виждам. Сложи го и тук. Няма да скочи, нали? Не. Чакай, че ще скочи нещо. Я го изведи. Чакай, страх ми май. Гледаш много. Не знам. Ти трябва да разбереш. Изведи го. Опа, че вратът се разби. Това е най-фу. Трябва ти помощ. Искам сега да кажа... Харесва ли ти? Време да отворим звяра на свобода. И я да видим. Сега искам като я ползваш и ще се я прибираш и тук вътре. Дрън. А, така...